Давай, откриване на трети блок. Откриване на трети блок. Какво ще кажеш? Добре. Караме, караме. Защо подавате избиго? Ще окажеш ли? Леко! Добре ли, чакай? Байра голяма! Байра голяма е пълна, ти свити ни вари. Чай, че бензин тече. Арева! Да тръгни тук. Няма, той на скорост. Ей, тук е странното. Пака не сторя, брат. Добре ли се? Да, ама много се бавиш. Защото чакаме и този завой, аз го знам. А ти си го качвал вече? Аз съм го качвал до етам. Етам е още, има една лама Ама чакаме този завой, за да мога да му дам газ, защото там е лесно. Не си ли идвал? Не. Супер добро, ама ти е много ган, брат. Те скоро не са много гадни и то сега има паднали дървета. И сега ще качим чай малко. Много добре. Ти щеш да го качиш? А? Щеш да го качиш? Щях, ама пречи, Да. Сузукито пречи. Пречи. С скапал гума, брат. С скапал, снимай гумата, брат, снимай гумата. Гумата е нова, стига се прави. Да. Нова. Дай го така. Да, аз. Те. Те. То на камерата е равно пак. Да. Оп! Яваш. Яваш, не, пъзи сега ще го пусна. Ще го пусна, я ще го пусна отгоре му.
се пусне без да се убия. Аз съм човек. Оп. Добър ден! Пачива някакво. Нищо не се вижда от Генгервик. Май не сме насам. Изобщо не съм. Поне ще разберем кое е тюбето. А то сега тюбето натам ли, натам ли? Аре, или на там. Много яко. Нормален ден. Карани такова. Не. Имаше една табелка по-нататък дядо Минева. Имаш ли, нали? Може да са отрязали дървото. Що па се изгубил гората? Ще получаваш ли спомени от миналата седмица? Без според мен караем натам. Според мен, че си отворя телефона. Ама на телефона не пише никъде май дядо Минева. Не, аз ще видя поляната къде. Те? Поляната вече се ориентирам на къде я карам, наляво или надясно ли, или да се върна в същата посока. Да дойдох. Не, продължавай натам. Трябва да вземем по една биричка в раницата. Bad boy. Той обхват няма къде. Тюбето. Барат, часа е рано, бензин имаме, няма кой да се обърка. Няма кой да се обърка. Към тюбето сме. Не. Нататък сме. Знам един по-прак път. Час и половина ще караме, каза. Час и половина, дъртя има чакаш да косим. Нали имаш Хонда, то косачка. Ти пак косиш. Шет, за водата е още пълно. Аз нощи косих, защото знаеш, че днеска няма кося. Готова ли си? Не съм. Како Николинке, болна съм. Поне после ще се върнем от тука. Ще видим де ще излезем. Откъде? От тука. Имам чувство, че никъде няма. Ама пътя е по-добре, виж. Тука ще я падна 10 пъти. Не, бе, той голямо е. Аз ако вляза и въжето няма спасе. На въже?
И... О, майко, пълна съм. Тук не бях идвал. Майко, ти нещо наистина много готин може да стане. Майко, ти нещо наистина много готин може да стане. Майко, болно да я вижда работа къде идва насам. Ма не, много яко. Ма не, много яко. Яко не стана, но дали ще може да качи. Не. Виж, от е там, поема някакъв шанс. От тук хванеш е тази пътечка, оттам гаранция ще излезеш. Ето там не е чак толкова. Ама въпреки пак е настрани. Ето и сега, ако можеш, е те насам. Не мисля да си задолу, после трябва да кача. Кардио. Ко кардио, брат? Ето ти мислиш, оттатък я стравя много сеш. Има виж там маклони. Искаш да слезем пеша първо? Правят ли са глупости? Това ще го правя. Ма чай се оставя с каската. От тука пускаме моторите долу и оня баер го качаме. И оттатък не знам да излезем вече. Ама ще стане. Да, ама не и днеска. Тук не може сами. То на камера равно се вижда пак. По-рано, Бако! Няма качване после. Има. Аз имам жълто въже. А? Аз имам жълто въже. Ди! Не ми се вижда, че от тук ще е по-лесно за слизане обаче. Гората за шаркта. Давай, не съм качал TikTok клип от не знам колко време. А? Не съм качал TikTok клип от не знам колко време. Бая, е стръмно. Те и по-голямо ли са жабера? Не, аз искам да мина оттам сакаш, а? Откъде? Не знам я. Отвикале? Какво правим? А? Какво правим? Има два варианта. Идвам при тебе и нашиваме двата мотора долу. Другия вариант е едва да ти помогна само. Батак. Някой ден ще помня ли? А? Да дойде ли? Дай апдейт. Не става. Не става, нагоре не става. Аз си мисля, че става. Не става. Аз мисля, че става. Обари се наобратно и погледни само откъде трябва да хванем този мотор. Ти ми викаш нагоре. Къде нагоре, човек? То там обхват няма за СОС. Тей, нашихме един мотор. Не качи баера. И понеже съм стъпил пред, отивам да нашия и моя. Име си добре. Няма никакво канчето да знаеш. От мен е припал, не е спирано. Как се кръст този клип дерет?
Снимай хоризонтално. Нямаме хоризонтално. Ето, двата мотора са вече. Така е. До 6 часа. Дори да видите клипа. Тука сме. Тук сме. Все още. Аз ще мога да забавят скорост. Сега ако мога да го запаля. Дерето. Борис. Борис. Дерето. Бейра. Гецово мотори, а? Гецово мотори. Аз се измориха. Не става. Не Добре, става. пак ще го кача. Не става. Као, там лесно. Мъжкото гътвика, Тука женско няма. Тук няма женско. Не знам. Къде се видя мъжкото, къде се видя женското. Не знам, аз ще да разлих с тъпкията. Не. Ти е там прав, ти можеш да ходиш. Ще го качим. 8 часа вече, не 8 часа става там. Нямаме обхват. Никой не знае къде сме. Никой не знае къде. Между другото, ние ако оставим тук моторите, няма кой да ги вземе. И аз те обичам, брат. Покай ме на каза. И като втория път. И като първия. Ще го качим. Оттам долу няма да е по-лесно. Тесно горе просто не се бъркаме. Или просто така се ще са какво направим моя мотор. Чакай. Чакам. Видите, става 2 минути и 20 секунди. Те ска карат 4 часа ендуро. Биричка пихме ли? Да. Пихме биричка. Да, не, бирата, ама... Байра малко... Добре, какво накара да спрем тук да е малко? Аз. Нещо вътрешно в мене. Вижте, реално погледнато, като спрем там, с въжет ще го издърпаем догоре. По-лесно е отколко да ги издърпаем натам. Защото то сбере по-голям. Да, няма той има път нататък. Нататък не е. Трябва да се концентрирам. Седалката ми се пързуля. Да. Виж кой е като бебешко дупи. Када се такова мастра тя го. Има се пързулям.
става? Защо се мъчиш оттам? Ще го изкарам. Кога бе? Ай, на четвъртия път. А? Натам е по-трудна, ела тук. Ще ходим между дърветата. А, не. Точно съм го играл с тези дървета. Дай да го бутам нагоре. Я станете. Какво ще прави на там? Нататък е по-тегъл. Няма нататък е те. Гледаме и те нататък. Другия вариант е. Ти е! Добре, момче, ти виждаш ли? Дай, ела, сега не знам да качим колите. Чакай. Държиш ли го? Ще го бъдем там, ще го изкараме него. Ние тук не мога, този бъде много голям, ей. Как ще? Не. Много е голям. Добре, бе. По-добре от там направо. Не. Чакай, че падам към тебе. Това, че аз падам. Си го към мене малко. А, те едната захлюпи тебе. Давай. Айде се наобра. Чакай, спочина. Батаке! Батаци! Ще го мъчиш ли или да се даде на това? А? Това е стърва компресия. Иначе е много хубаво, прохладно едно тако, сенчесто. А оттам? Откъде? Да иска. Че ти не си добре. Дай да идвам да... Това е там, де си надясно. Айде, давай. Евентуално. Айде, давай. Аз тук да идвам, вам се изправям, не знам. Майнак, ти верно ли? Дай. Давай, пали. Пали, ама. Аз тебе си не мога да запаля. Сега ще От почна. тук не си ли се струва по-лесно? Не е ли по-полегато? Не. Навсякъде е лайна. Абе хората как карат, бе? Не знам. Аз нямам гума за ръце. Да. Това малко, добре. Това мъре, тръгне. Чай! Стай! Откъде мога да го спреме, да? Ти там са си ще излез нагоре. Това хубаво, ма. Гарен се щупи. Кардио. Ко кардио, брат? Я, ела дръж малата малка. Да си махне само каската. На въже. Ди! Другия там по-късно ще говорим. Ди! Батак! Байра голям дойде. Батак! Успешно излизане от дерето. Да. От същата страна. След колко часа? След 20 минути. На мотор.
От същата страна излязохме, защото оттам го качихме и се върнахме, нямаш път. Да. От той, зато и от тук излязахме. Моторите са отзади. Нещо ще кажеш ли? Нищо. Продължаваме към дядо Миневата. Повече не те слушам. Продължаваме към дядо Миневата. Дере, на дере. Дере. Варете там. Честит Гергьовден. Успешно излизане от дерето. Здравейте! Честит празник! Никъде не трябва да ходим, трябва да вземем такива казах, ама. Аре? Я ще бе пиче. Я па набира вашето на нему. Оди бе. Що? Една бира може да пим? Ще пим? Дай, пробвай го първо. Той ли? Обаче горе има една дупка. Каква дупка има? Те става. Къде е горе? Горе точно накрая. Къде? Накрая. Май, втора. Втора? За днеска стига толкова с дерета! Стига толкова с дерета за днеска! Ей, полек! А? Да. Ей, ще опръскаш хората, ей! Тей, благодарим ви още веднъж. Приятно на вас. Ние все умната и все глупости правим. Хапнахме, пинахме, хората нам почерпиха. Днеска ако спрем още някъде да начерпят, сме готови за деня. Даже не им са кара вече.